Моля те, не ме убивай. Право за теб. Край, замина ни надеждата. Ха! Какво става тук? Ще го хвана. Не. Изчезни от тук. Хайде, Джей. Писна ми ела тук. Запали огън там. Не. Веднага. Сега. Опа, какво стана сега? Това е за Кай, ха? Ела тук, Джей. Ния, отпусни се ръцете. И сега ще те убия. Ей, собак, Моля? Какво каза? казах, че си собак. Опа, какво стана сега? Джей, помогни ми. Чакай, Джей. Не помниш ли? Ние бяхме приятели. Аз съм Кай. Кай? Не. Пуснете ме. Сега какво да го правим? Аз имам една идея. Кротко. Кротко. Не.